Постоянството е по-важно от интензивността всеки път. Не е нужно да се отдавате напълно за един ден и да се изтощавате на следващия. Трябва да се появявате малко, отново и отново и отново. 5 минути фокусиране всеки ден ще ви отведат по-далеч от един мотивиран час веднъж седмично, защото постоянството изгражда идентичност, а идентичността оформя поведението. В един момент спирате да се насилвате да растете, то просто става това, което сте. И тогава напредъкът се усеща естествен. Тогава промяната се усеща реална. Тогава тези малки моменти се превръщат в нещо неудържимо.